Здравейте, VBOX, аз съм Viper751 и днес ще ви покажа нещо, което много ме очуди, когато влязах в Minecraft и дадох Force Update и ме пусна, чакам да вляза в някой си и влизам в първата ми къща. Така, не пусна само. Влизам и ми пише Minecraft 1.6.2. Ето. What the? Къде ми къщата? Нещо голяма работа, изгубил съм се на този сейф. Така, ето погледнете. Пише 1.6.2. Нови апдейти до сега не съм видял, понеже не съм седнал. Тук ми е къщата. Просто играя на мъгла. Не мога да я видя. Така, това го запача, аз си го знам. Така. Аре, така. Ако има сеч, знаете, че се извинявам ужасно много. Така. Вижте, че е 1.6.2. В интернет пише... ето я, как може да ни я видя? В интернет, както знаете, пише, че ако сте запознаете защо има такъв сеч, от когато пуснах този умрял 1.6.2 има голям сеч, дори да не снимам. Ако мислите, че отново ми е от компютъра, попитайте Експо, той ще го потвърди. Така и до сега нови апдейти не съм открил. В интернет, нали, пише, че ще има карти, простоти, ще могат да слагат над два портала, ще му е по-лесно там да се ходи до ада, простоти, както и да е. До сега тези неща не съм ги открил, може би няма да мога да си слагам тумени айтъм, ще слагам другите простоти, с които да проверя, така че трябва да събра малко така папур, така че не съм много сигурен, обаче защото сега ще проверям дали това е пълния апдейт. Влизаме в Floodgrass. Така, докато зареди, ще проверим само дето сега пък Sugarcane, така няма. Не знам. Това е сейфа на ревюто ми, което може би сте видели. Тук щях да взема Redstone и да направя компас и да пробваме, но има Redstone, но нямам папур, така че папур захарна тръстика, но е също нямам и няма да може да проверя. Това е било злато, това не е било айра. Това е било айра. Така, извинявайте за грешката в миналия клип. Това така, отново не знам какво е. Така, и не мога да проверя дали това. Ще потърся нещо от сорта на Tumeni Items за Sugarcane, там да взема тези простоти. И ако нещо намеря, което да доказва, че това е пълния апдейт, ще направя нов клип и ще го кача евентуално. Това беше от мен. Скоро очаквайте от мен, може би, един влог, в който ще говоря за нещо, което ще бъде повече свързано с вас, отколкото с мен, но нека да се остане в тайна. Чакайте. Довиждане, до нови срещи и